Здравейте! Аз съм Крис Захариев, а вие сте с Натисния в едно – предаването за дигитална култура. Някои от вас може би знаят, че много обичам да се губя. Нарочно, разбира се. Затова често пътувам и ми се налага да ползвам различни устройства. Компютър вкъщи, таблет в транспорта, смартфон в гората и с тях се опитвам да създавам и обработвам едни и същи файлове. А на вас случвало ли ви се да използвате повече от една машина за работата си? Да може да отворите файловете си от всяко устройство и те да са винаги актуални? Или ако сте снимали със смартфона, да можете бързо да видите снимките за вдъхновение и на голям екран в офиса? Ако до сега не сте знаели как се прави това, гледайте предаването до край. Започваме! Вече не е необходимо ръчно да копирате и прехвърляте файлове между отделните си устройства, за да имате винаги актуална версия на документите. Качете нивото, като зарежете досадните USB флашки и външни хард дискове. Може да си спестите изпращането на файлове по имейл, месенджер, вайбър, трансфер платформи или FTP сървър. Днес ще наблегнем на синхронизацията. В предишни предавания сме говорили за други облачни услуги, но нека все пак си припомним какво е облак. Облачните сървъри са най-общо казано устройства, които предлагат услуги, изнесени извън локалните устройства, компютър, лаптоп, смартфон. В мрежата това са клъстери от компютри, които могат да предложат не само сторидж или съхранение на данни, но и различни други услуги, като споделена работа с различни програми за текстообработка, за споделяне на снимки, файлове, видео. Синхронът наистина е хубаво нещо. Най-вече ако е с половинката ни вкъщи. За отдалите се на професията си, синхронизацията с облак е важна, защото тя ни помага да следим в реално време всичко свързано с работата ни. Има и други хватки, но съвременният начин е облачно базиран и процесът става за секунди. Докато преди основната функция на облака беше съхранението на информацията, днес е друга. Другата опция е така наречената синхронизация между файловете, които имате на локално на лаптопа, и същите файлове се синхронизират автоматично в облака, в клауда. Това става с помощта на приложение и по този начин вие имате достъп до вашите файлове, независимо дали се намирате пред вашия лаптоп, независимо дали ползвате мобилно устройство, таблет. Вие просто влизате в тази облачна услуга, било то през приложение, било то през интернет, през браузър и по всяко време имате достъп до вашите файлове. Сега някой ще кажат, да, ама аз имам стар телефон, който не е смарт и няма да мога да синхронизирам нищо с него. И ще се прави. Днес обаче, дори да имате най-новия смартфон, най-важното нещо за успешната синхронизация си остава връзката с интернет. Всички утвърдени разработчици на облачни услуги предоставят на потребителите различни варианти за ползване на синхронизация. Обикновено, ако искате да синхронизирате файловете от вашия компютър в облака, трябва да инсталирате специално приложение. Това е хубавото, че вие може да изберете какво да синхронизирате. Може би не ви е необходимо да синхронизирате цялата информация от лаптопа, която имате. И вече това приложение, благодарение на това приложение, то си създава тази папка и вече вие може да поставите тези файлове, които са ви важни, които искате да бъдат синхронизирани в нея. И съответно услугата ще синхронизира само файловете, които са в тази папка. Вие ще имате достъп пак до тях и онлайн, и през мобилно приложение или през таблет. Ако и вие сте от хората, които често се чудят, тоя файл май не трябваше да го трия, спокойно. Повечето облаци предлагат възстановяване на изтрити файлове, дори в безплатните си версии. Разбира се, има значение преди колко време са изтрити, като обикновено това са 30 дни. Не е като 2 години стокова гаранция, но пак е нещо. Ако пък се питате лесно ли е намирането на файлове в облака, то представете си платформата като специфичен файл Explorer с папки, какъвто имате на компютъра. Опциите горе-долу, които имате и на компютъра си към всеки един файл, може да ги имате и в облака. Примерно може да ги копирате, може да ги даунлоудвате, може да ги изтривате, може да ги местите. Просто на някои са направени доста по-юзер-френдли някои облачни услуги, други малко не толкова, но вече има толкова много, че хората вече могат да си изберат тази, която им е най-удобна и им предоставя най-добри условия. Автоматичното архивиране и синхронизиране си има и минуси. Затова трябва да знаете какво точно синхронизирате. Големите файлове, например, е добре да се качат на склад в облака, но няма смисъл да бъдат синхронизирани.
Все пак една от основните цели на облачните услуги е да си освободиш място на локалното устройство. Като единствен минус на автоматичната синхронизация бих посочил това, че потребителите нямат пълен контрол върху това, което се качва в облака. И ако имат чувствителна информация, която не искат да бъде качвана там, може би трябва да помислят за изключване на автоматичната синхронизация и да правят бекъпите в облака ръчно. На обикновените потребители рядко им е необходима колаборация с много хора, каквато евентуално се случва в една голяма фирма, например. Така че те спокойно могат да изберат няколко доста добри безплатни услуги, защото нямат нужда от кой знае каква интеграция с други платформи. В повечето случаи за обикновения потребител безплатният вариант е напълно достатъчен. Той предлага почти всички функционалности, които и платените версии, с изключение на това, че в платените опции самото пространство за съхранение е повече. Но обикновеният потребител може да се справи напълно с една безплатна версия. При някои платформи приложенията ни се синхронизират автоматично с влизане в профила ни. Можем да изключим или включим отново тази функция за отделни апликации. Google Drive е може би най-разпространеният, най-познатия продукт и услуга за облачно съхранение и не само съхранение. При него голямото предимство е, че всички услуги, които предлага Google, са достъпни само с един акаунт. Тоест всеки, който има електронна поща в Google, gmail.com, може да използва всички услуги, които предлага компанията, включително облачните услуги, включително услуги за съхранение на снимки, услуги за правене на анкети, цялото портфолио от услугите на Google. За феновете на Android смартфони и таблети, Google Drive дава и друго голямо предимство. Тъй като Android е операционната система на Google, приложенията, които са необходими за синхронизация, идват предварително инсталирани на тези устройства и самата тя е направена много удобно за потребителите. Още един плюс, който се сещам за Google Drive, е, че Google Photos, услугата на Google за съхранение на снимки, която всъщност е достъпна и на всеки смартфон с Android, предлага безплатно, неограничено пространство за синхронизация на снимките. Тоест, стига да сте избрали опцията за висока резолюция, не оригинален размер, която е малко по-малка като обем, Google ви предоставя възможността да синхронизирате неограничен брой снимки в мрежата. Понеже започнахме с Google, може да продължим с OneDrive, който също има така индивидуален план, personal storage, който ти дава. Той е 5 гигабайта. Хубавото при него е, че когато влезеш в платформата OneDrive, ти получаваш интеграция онлайн с всичките им офис услуги, дори някои допълнителни. Тоест ти вече можеш да си ползваш Outlook, Mail, онлайн, може да си ползваш Word, Excel, всички програми онлайн, т.е. с една така цялостна интеграция, един мини-офис 365. Друга важна платформа е Dropbox. Тя дава възможност за споделяне на папки и линкове, както и за съвместна работа върху файлове. За съжаление, тук имаме съвсем малко първоначално безплатно пространство в онлайн версиите, само 2 гигабайта. Поради добрата им Referral програма, обаче може да препоръчвате платформата и така да увеличите пространството си. Примерно аз от 2 гигабайта имам вече някъде, може би 8 или 9, само защото съм препоръчвал много Dropbox. Аз бях един от първите, които го ползваха някъде 2008, когато тръгна още в бета версията. Сигурна услуга, също с варианти за бизнес ползване, с много повече функционалности. Интеграция също има с офис приложенията и на Microsoft, и на Google. Въобще много полезно. Дори безплатната версия позволява да се споделяш с приятели, да интегрираш и да колаборираш заедно това, което правите. С удоволствие ще ви препоръчам още една платформа, така наречената Mega. Тя е създадена от много интересен човек, който е активист за свободен интернет. Казва се Kim.com. Той вече не е в компанията, но в момента, в който е създаден, наистина основният акцент беше сигурността. Дава възможност, не че другите не са всички, за които говорим, обръщат максимално внимание на сигурност, особено последните години. Това е много важна тема в интернет. Той
е по-щедър мега, дават всъщност 50 гигабайта при пространство. Както повечето от другите платформи, мега също дава възможност за така наречената двуфакторна автентификация. Това означава, че освен с потребителско име и с парола, може да се идентифицирате и с специален код, изпратен ви по имейл или като SMS. Така създавате още по-голяма сигурност. Друга услуга, която бих препоръчал и може би трябва да се гордеем с нея, тя е много известна и много ползвана в света, всъщност е българска, изцяло разработена от българи. Това е PCloud, те наречения PCloud. PCloud успя да се наложи само за около 5-6 години, една от водещите компании, които предоставят онлайн сторидж, безплатно онлайн пространство. Естествено, и те имат платени версии. Струва си да подкрепим българското, защото те наистина се справят доста добре. PCloud предлага чудесни функционалности. При регистрация платформата дава 10 гигабайта безплатно облачно пространство, както и възможност за качване на голям обем файлове и за трансфер на тежки файлове между двама души. Друга услуга, която ползвам от доста време, която също се е наложила на пазара и за индивидуални потребители, и за бизнес ползване, това е Box, Box.com или Box.net. Те предоставя около 10 гигабайта при пространство, ако не се лъжа, пак са за възможност реферална програма да го надградиш. Хубавото при нея е, че дава възможност за много добра интеграция с други офис продукти, възможност за колаборация с други ваши колеги. А за разлика от някои, когато имаш даден файл, той дава възможност да получиш тъй наречения embed код, код за вграждане. Т.е. аз мога да го взема от облака този код и директно да го вградя в уебсайта си. Това е също така една от интересните функционалности на Box. Него също го препоръчвам. Това беше за днес. Разбрахте как и с кои платформи може да синхронизирате устройствата и файловете си в облак. А вие самите успешно качихте и синхронизирахте доста нови знания в своя мозък, така че ще може да ги ползвате винаги и навсякъде. Довиждане! Пишете ни на страницата на предаването във Facebook, а утре в 17.15 пак бъдете с нас и БНТ2. Натисни F1 на точната програма.